Здравейте, аз съм Елена Кирилова. Вие сте със седмичното обзорно-технологично предаване Апдейт в ефира на Bloomberg TV България. Днес ще навлезем в дебрите на гейминг индустрията. Бойо ще ни срещне с изпълнителния директор и съосновател на Империя онлайн Доброслав Димитров. Преди да видите интервюто с него обаче, нека си припомним по-важните новини от тази седмица. Започваме с данни на Европейската статистическа служба Евростат, които показват, че България е сред държавите в Европейския съюз с най-слабо участие на населението в социалните мрежи. Общо 55% от българите потребяват социални мрежи. След нас са само Германия с 54% и Италия с 48%. Средно за Европейския съюз потребителите на социални мрежи са 57% от населението на възраст от 16 до 74 години. В България най-активни потребители на социалните мрежи са младежите на възраст от 16 до 24 години, или общо 81%. В сравнение с Европейския съюз обаче сме на предпоследно място, като след нас е само Италия с 79%. По дял на населението на възраст 65-74 години, което ползва социални мрежи, сме последни с едва 12%. Преди нас са Гърция, Полша и Чехия с по 13%, следвани от Италия с 15%. Сред държавите от Европейския съюз процентът на участие в социалните мрежи е най-висок в Дания – 85%, пред Белгия – 79%, Кипър – 78%, Финландия – 75% и Унгария – 74%. Тази седмица започна Световният мобилен конгрес в Барселона, а лидери от телекомуникационната индустрия използваха платформата, за да призоват за цялостно преразглеждане на европейската регулаторна рамка в сферата. От MWC Барселона те настояха за единен надзор в 27-членния блок. Европейската регулаторна рамка е напълно устаряла, заяви изпълнителният директор на Телефоника Хосе Мария Оварес Палете по време на откриващата сесия на най-голямото годишно събитие на индустрията. Днес регулацията е базирана на мрежите от предишния век, категоричен е той. Изграждането на 5G мрежи изисква милиарди финансиране, а телекомите искат да използват потенциалния растеж на новия бизнес, който технологията от ново поколение се очаква да предостави. Телекомуникационната индустрия ще инвестира около 900 милиарда евро до 2025 година, а 80% от тази сума ще е предназначена за 5G, обяви организацията на телекомите по света GSMA. Европейската комисия изготви план за свързаност, който предвижда до 2030 година обхващането на всички европейски домакинства с гигабитова мрежа и всички населени райони с 5G. Водещият германски спедитор Хелман ще започне да използва безпилотни самолети, експлуатирани от българската Dronamics. Това ще се случи от следващата година с цел да ускори доставките на жизненно важни стоки в Европа и да подобри разтегнатите вериги на доставките. Глобалните смущения, дължащи се на коронавируса, намалената въздушна активност и големи задръствания в пристанищата, продължащи се отчасти на резервирани контейнерни кораби, са нарушили логистичните мрежи през последната година, а компаниите търсят начини за облекчаване на натиска. Клайн Лашхюс, главен оперативен директор по въздушния транспорт в Хелман, заяви, че дроновете са се представили добре по време на транспортиране на спешни товари, включително резервни части за машини, ваксини, плазма и други фармацевтични продукти. Безпилотните самолети могат да носят 350 кг товар и да изминават до 2500 км. Свилен Рангелов, който е главен изпълнителен директор на Dronamics, заяви, че до момента компанията се е регистрирала на 39 летища в 13 европейски държави. По думите му, планът е да бъдат разположени 60 безпилотни самолета през 2022 година за редица клиенти, включително и Хелман. Facebook пусна нов продукт за нюзлетъри, наречен Bulletin. Става дума за отделна платформа за безплатни и платени статии и подкасти. Главният изпълнителен директор Марк Зукърбърг обяви платформата, която вече е активна на уебсайт и представи част от авторите, които компанията е привлякла за това начинание. Социалната мрежа се опитва да се включи в бързо развиващата се тенденция за изпращане на имейл нюзлетери, след като редица добри журналисти и писатели напуснаха медийните компании през последната година, за да започнат свои собствени проекти. Facebook заяви, че в началото няма
само да прибира дял от приходите на създателите на съдържание за услугата, а авторите могат да изберат своите собствени абонаментни цени. Социалната мрежа има доста бурни отношения с медийната индустрия, които достигнаха пика си през февруари след скандал с австралийското правителство заради плащането на медиите за съдържание. След този конфликт, Фейсбук обеща да инвестира 1 милиард долар в индустрията в глобален мащаб през следващите 3 години. Приложението за изучаване на чужди езици Duolingo подаде документи за първично публично предлагане в Съединените щати. Компанията разкри, че приходите й са нараснали повече от 2 пъти през първото 3 месечие на тази година. Последно Duolingo беше оценено на 2 милиарда и 400 милиона долара след кръг на финансиране за 35 милиона долара от Durable Capital Partners и General Atlantic, провел се през ноември. Компанията е записала приходи в размер на 55 милиона и 400 хиляди долара за 3-те месеца до 31 март. Нетната загуба за същия период се увеличила до 13 милиона и 500 хиляди долара спрямо 2 милиона и 200 хиляди долара година по-рано. Акциите на китайския аналог на Uber Didi Global се изстреляха нагоре в първия ден на търговията след първичното публично предлагане, тъй като инвеститорите показаха огромен интерес към акциите на базираната в Пекин компания за споделено пътуване. Американските депозитарни акции на Didi откриха търговията на ниво от 16 долара и 65 цента в сряда следобед с 19% над цената си при IPO-то на стойност 14 долара. По време на търговията акциите стигнаха цена от 14 долара и 70 цента. При откриването на сесията пазарната капитализация на Didi беше около 80 милиарда долара. Компанията набра близо 4 милиарда и 400 милиона долара при първичното си публично предлагане във вторник, след като оцени акциите на 14 долара на брой, което го прави най-голямото IPO за китайска компания, откакто Alibaba лист на акции през 2014 година, сочат изчисления на Dealogic. Както споменах, днес Бойо разговаря с изпълнителния директор и съосновател на Империя Онлайн Доброслав Димитров. Компанията е една от най-големите за разработка и издаване на игри в Югоизточна Европа, част от шведската Steelfront Group. Новата игра, придобита от Steelfront, е за 13 милиона долара и ще бъде оперирана именно от Империя Онлайн. Повече за сделката и като цяло за гейминг индустрията ще научим сега. И така, както ви обещахме днеска, днес ще си говорим по една също доста интересна тема. Става дума за гейминг индустрията, за новостите около нея, това как се разви, как преживя кризисната за някои браншове, но може би не и за гейминг индустрията 2020 година. По тези теми ще говорим с нашия гост Доброслав Димитров, който е основател на Империя Онлайн и главен изпълнителен директор. Здравейте, господин Димитров, и благодаря, че приехте нашата покана. Само ви поправя, аз съм съосновател. Мали Дочев е моя съдружник. Започнали Империята. Да, разбира се. Добре, имаме и до някъде конкретен повод да се свържем с вас. Става дума за една нова игра на вашата компания майка, шведската група Steelfront, която ще бъде оперирана от Империя Онлайн. Разкажете малко повече за това. Това е много успешна сделка, която беше благодарение на целия биздев екип на Империята. Те успяха да я намерят тази игра. Тя се оперира само от няколко човека в щатите. Има огромен, огромен потенциал и всичко това нещо ще дойде при нас. Ние сме отделили, не знам, между 15 и 20 човека, които ще оперират от тук нататък. И в момента навлизаме в тази технология. Тоест, да уточним, ще оперира Империя Онлайн, тъй като екипа на Империя Онлайн е идентифицирала тази игра като възможност. Правилно ли разбирам? И за това... Първо, ние сме намерили играта. Да, първо, ние намерихме играта. Второ, ние имаме програмистите, които могат да се справят с тази технология. Добре, става дума за Crush Demo, която е мобилна ролева игра, нали така? Тя е малко странна игра. Честно казвам, аз не съм си представил, че нещо такова може да е интересно, но факт е, че аз я играл от няколко месеца и си ми е интересна. Тя е такава малко, как да кажа, нарича се на български, не знам как да го преведа, Idle.
не цъкаше активно в играта. А защо? Но ти интересно да апгрейдваш и да променеш неща в нея. Защо е толкова интересна? Тя е пусната от 2017 година, обаче въпреки това има много изтегляния и продължава да има доста активни потребители. Над 55 000 на дневна база активни потребители. Да, на месечна милион, четвърт милион на месечна база. Така, да. Как да ви кажа, ние сме правили много игри, много е странно да оцелиш това, което хората ще харесат. Явно тези момчета са оцелили нещо много интересно. Добре, това е част от стратегията на шведската компания да придобива активи, обаче понякога е трудно да се оперира една игра в по-дългосрочен период от време, нали така? Тъй като самото създаване на играта е скъпо, ако мога да го кажа, удоволствие, и след това оперирането и може да продължи много дълго време преди да почнат да се генерират стабилни приходи и печалба. Как се развива това цялото нещо в момента в гейминг индустрията? На шведската група това е, което ние вече сме част от тях, така че това е наша стратегия. Имайте предвид, че една игра, която е добре направена, както и Imperia Online, например, ние сме създали 2005 година. Това вече са 16 години. И все още сме на пазара. Когато направиш нещо добре, то може да оцелее 15, 20, 30 години дори. И те залагат на този тип игри, които и компании, които успяват в продължение на 10-15 години да продължават да работят. Затова тази стратегия ще проработи и ще е добре за цялата група. Разбирам. Добре. По принцип, приходите от мобилни игри вече няколко три месечи изпреварват тези от игрите за персоналните компютри и за конзолите също така. Това ли е устойчивата тенденция, която наблюдавате и вие? Не, това е много хора да го разбират. Това, което се случва е, аз съм на 40 и малко отгоре, да няма нужда да казвам на колко, но аз съм геймер от дете. Аз играя PC игри, аз не играя на телефона. С други думи, пазара за PC си остава, понеже такива като мен, така като те гледам и май и теб, да. Ние ще продължим да играем или на PC, или на конзоли. Младите играят на телефони. Но единия пазар остава и другия пазар остава и затова гейминга продължава да изпреварва и телевизията и всичко останало. В смисъл, ние ще ставаме все повече. Да, но приходите от мобилни игри изпреварват значително тези от игрите за персонални компютри. Защо? Защото хлапенята са повече. Млади хора ли? Геймерите или? Да, да. Добре, а разходите, примерно in-game, разходите, които правиме за различни активи вътре в игрите, те еднакви ли са при мобилните игри и при другите? По принцип, тези, които харчат много пари, са от моята генерация и нагоре, понеже имат повече възможности. Това е логично. Да. Игрите се променят постоянно, все повече може да харчи в една игра. Когато ние създавахме Imperia Online съвсем в началото, бизнес плана ни беше, че един играч трябва да може да изхарчи примерно $20 или там евро на месец в играта. В момента може да изхарчиш и 5000, 10 000. Просто игрите се променили много от тогава. Да, те дават наистина допълнителни неща за плащане вътре в самите приложения. Допълнителни животи, виртуални артефакти, дрехи за аватари, примерно. Четах, между другото, една статистика, според която с 25% горе-долу са се увеличили в глобален мащаб дневните плащания от началото на пандемията, а пък потребителите на смартфони са инсталирали с 84% повече приложения, отколкото нали, същия период преди пандемията, на годишна база, ако ги сравняваме. Пандемията какво направи? Ускори вашия бизнес, нали така? Може ли да се каже, че той е един от победителите? Да.
То малко ми е неудобно, понеже знам, че на всички колеги им беше много тежко миналата година, а за нас беше добре. И то беше неудобно да споделиш. За нас просто хората явно като се прибраха по къщите, какво друго да правят? Цъкат игри. Добре, може да кажете данни? Ама това беше... Да? Не мога да кажа точно данни, но разликата беше огромна. И буквално стана в момента, в който имаше локдаун, просто скочиха всички статистики. Разбирам. Явно за всяка една игра различна. Логично е това, но това еднократен ефект ли е? Защото ето сега с насърчаването на вакцинационните кампании отпадат мерки по различни държави, хората може би няма да стоят толкова по къщите си. Виждате ли някакво отслабване на това търсене? Има лек спад, но не мисля, че е дълго. Хората свикнаха да правят други неща извън това да ходят насам натам. Просто се промени самия начин, по който живеят. Така че аз не смятам, че ще ни гъдне следващите години. Да, разбирам. Добре, казахме малко по-рано, че играта може да бъде скъп актив, ако примерно продължение на дълги години няма особен прогрес в нея. Това ли се наблюдаваше според вас и в играта, която придобихте сега? Защо един разработчик, вие говорите, че това се оперирало от Съединените щати, изведнъж решава да се освободи от тази игра? Просто разкешва или? И това, и другото е, че те са млади момчета, които искат да разработят нещо друго, но не могат да правят двете неща едновременно. И затова искат да се освободят от това, за да им даде възможност да правят другото. Примерно ще ви дам пример. В нашата група има една компания, която създава първата си игра в 87-ма година. Тази игра още е жива. И още е играт и хора. И те са малък брой хора, които са просто фенове и искат да разработват нови неща. И в някакъв момент ти не можеш да правиш едното и другото. Затова. Добре, а какви са конкретно целите, които са ви поставили шведите за тази игра? Той, вие сте си поставили цели със сигурност, самите вие. Ние сме абсолютно убедени, че можем да най-вероятно да я отвоим поне. Просто те са, как да кажа, направили са нещо много готино, така? Да забираме малко повече. Мисля, имаме амбициозни цели, ще имаме друго интервю с вас след някой друг месец и ще разберете. Добре, ако се върнем малко по-назад във времето, вие осъществихте сделката с шведския купувач през 2018, ако не се лъжа. Но тогава... Нещо, да. 23 септември, да. Така, да. Как виждате на тази сделка от днешна перспектива? Какво ви донесе това партньорство, освен, разбира се, парите, които получихте? Това, което аз научих от тази сделка, всичко, което ни обещаха, ни беше дадено. А именно беше да имаме пълната свобода, автономия, да продължим да работим по начина, по който работим, да ни пречат. И това е факт вече 3 години. Ние си работим, както сме си работили преди. Просто сме част от една по-голяма група. Да, разбирам. А може ли да разкажете малко повече, евентуално по отношение на, доколкото не е конфиденциално, разбира се, по отношение на втората част от сделката, която включваше изпълнение на определени условия в продължителен период от време? Нали, доколкото си спомням, продажната цена можеше да се увеличи значително при определени условия. Това само... Да, това е конфиденциално и съжалявам, че не мога да влезе в подробности. Но това касае, как да кажа, мен и моя съдружник, образно казвам, и още няколко човека, дали успяваме да изпълним определени цели, но това не касае компанията като цяло. Ние се справяме страхотно, не случайно ни дава тази игра. Разбирам. И още една друга минута. Да, добре. Вие сте... Това са финансови неща, които нямах да ви споделя.
Да, разбирам, предположих, но бях длъжен да попитам. Вие сте и председател на Българската асоциация на софтуерните компании, освен че сте съосновател на Империя Онлайн. Може ли да коментирате като цяло каква беше годината, пандемичната година за вашия бранш, който в крайна сметка наистина е един структуроопределящ отрасъл. Все пак доста голям дял от брутния вътрешен продукт се генерира от софтуер. Ами, как гледаше в началото, тръгна, всички се стреснаха малко в началото, но това, което аз го казах и преди няколко седмици, мисля, че в едно друго интервю, в крайна сметка ние пораснахме с над 10% миналата година. Както си беше пандемия и криза и каквото и да било. Нашия бранш е структуроопределящ и е изключително важен за България и затова аз го защитавам толкова много. 10% пораснахме, още нямаме последните данни, понеже ще ги имаме сигурно след месец-два, но между 10 и 12% сме пораснали, докато цялата икономика падна с 5%. Да, но пък данните от миналата година показват, че ръстът на заетостта се забавя, нали? Доколкото си спомням, беше около 8%, най-низкият от 10 години насам. За 2019-та спрямо 2018-та ръста на заетите в сектора. Това говори ли за някакво насищане вече горе-долу или как го приемате? Не, не. Проблема е не случайно всяка от нашите компании, аз и Моли сме основали академия и много от нашите колеги обучават хора. Просто нямаме хора. Не се обучава достатъчно IT специалисти в България. Това е истината. Да, това проблем, между другото, чуваме го постоянно. Не можа да се намери решение в рамките на IT визата, може би. Това беше добра мярка, нали така? Кое? Не те чух, извиня. Визите, зелените визи, които можеха да се предоставят. Те са сини, ама както и да е. Този закон не е направен баш как трябва още. Има още какво се работи по него. Надявам се с новия парламент да успеем да променим много от мерките, които, за да може да привлечем специалисти от Украина, от Русия, от Молдова, от много държави извън Европейския съюз. Миналата година вие се изказахте не ласкаво за мерките, които, ако си спомням правилно, казахте, че раздаването на пари на калпак не помага. Какво може да помогне по-специално, освен на това, за което току-що споменахме, на софтуерния бранш? Софтуерния бранш няма нужда от помощ. Има нужда от хора. Ние никога не сме искали конкретно пари. Когато се изказах за това нещо, визирах нещата, които раздаваха за другите индустрии. Не искам да ги цитирам, защото ще обида някой колега. Да раздаваш на калпак е лошо, понеже някой ще измисли схема, по която да прибере парите. Това ми е проблема с раздаването на калпак. Добре, ще си софтуерния бизнес няма нужда от помощ. Добре, ще си Там не трябва да ни пречат. Точно това исках да кажа. Да, не бива да ви пречат, понеже много често, дори в предизборни кампании, в каквато сме сега, има дебати за, примерно, промяна на данъчната ставка. Такива смущения, които водят до някакви брожения, нали така? Добре, какво може да се подобри още? Какво може да бъде подобрено още, за да се намерят примерно хора? Не казвам да се подпомага бранша по някакъв начин, било то с пари, но примерно да можете по-лесно да намерите хора. Едното нещо е, че трябва да има данъчна политика, която е предвидима следващите примерно 4-5 години, ти да знаеш какви си данъците. Понеже ти като не знаеш колко ще си разходите, външен инвеститор никога няма да дойде при нас. Това е първо. Второ, когато ти си тук и ти увеличат примерно рязко максималния доход, което е голям проблем за нас, понеже нашите хора са над максималния, това те удря много лошо. Така че това е първото нещо. Второто нещо е по-дългосрочно. Трябва да го направим по-просто, да успяваме да
вкарваме хора отвън, понеже ние не вкарваме, ние вкарваме опитни хора. Тези опитни хора ще учат поне 4-5 българчета да станат също програмисти. Така че това помага и в двете посоки. И третото нещо е, просто трябва да засилим IT образованието. Между другото, това се случва и при предишния министър, и сегашния министър, който е временния. Наистина, в това отношение аз не мога да се оплача от... Опитваме се, мисъл, като държава, казвам. Разбирам, да. Мисъл, може наистина в момента е много-много в помощ, но това ще отнеме, не знам, 4, 5, 7 години, докато тези деца излезат. Това е дългосрочен проект. А как? Предполагам, че следите дебата за евентуалните минимални данъчни ставки. Дебат, който отново възникна след срещата на G7. Това може да подкопае до някъде българската позиция. Все пак и ние разчитаме на сравнително доста минимален данък тук. Това за мен е... Ние сме се борили срещу това нещо. Това са западните държави, се опитват да ни го наложат на нас. Понеже на нас това ни е едно от големите предимства, че имаме по-ниски данъчни ставки. Те се опитват да ни сложат изкуствено други, което ни отнема от предимството спрямо тях. Така че аз съм против. Аз не смятам, че някой трябва да ми налага каквото и да било. В крайна сметка, ние като държава трябва може да си решим колко да ни е данък. Добре, понеже говорим и за регулации, заговорихме и за регулации, нещо, което трябваше да попитам, може би по-рано. Говорихме за мобилни игри и вие сега ще оперирате мобилна игра. Може ли според вас новата политика за поверителност на данните на Apple по отношение на iOS да повлияе по някакъв начин и на бранша, и на игрите, които ви оперират? Да, усложни ни доста процеса по рекламата. Само това? Вече ни повлия. Това не изглежда много чак толкова критично. Или може... Повярвай ми, критично е. Мисъл, затруднява много процеса по рекламата. Ако приемем, че... Макар и по-малки като бройка iOS инсталациите, но все пак може би там са по-доходоносните клиенти, тези, които разполагат с повече пари и правят повече in-app покупки. Това ще се отрази и на резултатите, може би, или? Не, просто ще намерим начин около тия регулации. Добре, ще бъдете гъвкави. Ами добре, благодаря ви много тогава за този разговор. Пожелавам ви успех и с тази игра, и с всички останали проекти, с които се занимавате, и в качеството ви, разбира се, на председател на Bascom. Да, и аз благодаря за разговор. С това слагаме край на днешния епизод на Update. Гледайте ни отново утре в 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. До тогава следете по-важните технологични новини във Facebook страницата на Update, както и в сайтовете InvestorBG и BloombergTV.bg.